За да добавим курс, може да натиснем бутона добавяне на курс в начална страница или в меню курсове добавяне на курс. Те ще прехвърлят към една и съща форма за добавяне, където тук може да си въведем нещата наръчно, да си копираме от заявката на клиента или ние да ги въведеме. Най-важната информация тук ни е клиент, автомобил, дали наш или продаден. Продаден ще го покажем в последствие при продажбата към превозвач. Релация също ни е задължително поле. Описание, референтен номер, заявка номер не е задължително поле, но много често искат клиентите да бъде вписано в заявката, фактурата. Това е номера на заявката на клиента. Този номер ще се покаже в фактурата. Допълнително имаме НАВО. Това не е задължително като НАВО. За собствения транспорт, както и за спедицията, датите също ще са важни. Те не са задължителни, но са важни да ги има. И това да е адреси също.